Карпушенко. Дава кураж на своята възпитаничка Яна Кудрявцева. Ето тук сега ще видите много работа с уред. И то динамика, нали така беше? Уреда. Трябваше да тупне и да я хване, да отскочи бухалката, но не успя. Този елемент, на който допусна грешка, е оригиналност и носи 4/10. Отново малка неточност при улавяне. Има време, Яна. Аз знам, че тя ще си изработи от какво се възстанови наистина. Да. Каква операция сериозна. Тя просто има толкова места, на които може да сбърка. Точно. Толкова са и трудни композициите. Като и имате нови, предвид, че не ги прави всички неща. Въпреки, че обеща, аз я попитах на тренировката, подиум тренировката, ще покажа ли в пълна сила композиция. Тя каза, да, нищо няма да спестя за българската публика, но действително по-важно е да играе все пак пестеливо. Да, пестеливо и да се преценят да умно играта и да бъде според моментното и състояние. Каза, че няма такава болка, каквато разбира се е била преди операцията, но болка се явява. Ето го този момент, който не отскочи както трябва бухалката, но пък виждате непрекъснатата и работа. Невероятна. С уреда. И различна. Просто никой не работи така с уредите, както я. 18-250, ето че може би ще видим втори златен медал за